предстои една музикална среща. Вижте с кого. Кръстосани погледи, кръстосани битки предстоят в финалната фаза на Гласът на България. Еми, вдигаме градуса тук и на настроението. Децибелите не знам, но доста ми се струва, че се вдигнаха със следващото изпълнение или това, което видяхме предходното на Екатерина Сава от Гласът на България, която вече е при нас и продължава напред. Добре дошла. Благодаря ви за поканата. Как се чувстваш след толкова препятствия и етапи, през които премина? Чувствам се отлично. Много ми харесва цялото преживяване, което изпитвам на сцената на Гласа на България. Натрупа ли увереност? Защото във всяка една фаза си има различни усещания. Едното е кастингите на тъмно, след това са вече двубоите. Различни умения дори се изискват. Натрупах така... Научаваш доста неща. Харесва ми, защото доста неща се научава. Прооткриваш сигурно някои неща за самата себе си. Да. Чупиш граници на собствените си възможности. Убедена съм в това. Да. Но предстоят първите в историята на Гласа на България, така наречени крос битки, които ще се наживо тази неделя от 20 часа по BTV. Сега има ли предпочитание за опонента, срещу когото би искала да се изправиш? Мое лично предпочитание... И да. Честно казано, не. Не мога да... Еднакво страшно е така. Да, еднакво страшно е. Най-добрите ли останахте на финала? Вижте, искам да ви кажа, че наистина са много страхотни са другите участници. Просто са невероятни. Всеки има своята личност, своя глас. Много различни сме също. И всички са прекрасни, но и тези хора, които отпаднаха, също имаше страхотни таланти. Те, освен твои конкуренти, са в крайна сметка сигурно и твои приятели. С много твои колеги, които участват в Гласът на България, си говорихме. Имаш ли човек, на когото симпатизираш от участниците в Гласът на България, на който си казваш, слушаш го и си казваш, о, този глас? Не, харесват ми всичките. Аз по принцип слушам много различна, постоянно слушам различен вид и тип музика и в зависимост от настроението ми, ми харесва да кажем един път рок, друг път ми харесва опера. Е така са малко. И така, че ми харесват горе-долу всички много-много. Екатерина, ти си юрист. Юрист съм, да, но така? Не съм още адвокат, да. Още не мога да си да събера тези две части, две половинки в едно. Как преоткри музиката и каква е връзката между едното и другото? По принцип, аз винаги съм искала да се занимавам с музика. И това беше моята мечта. Моя така от малка, нали? От малко дете. Правото е като един, както се казва, един резервен вариант. Ага. Който аз реших... поради обстоятелства, просто да го... Да, да го не задържа. Лош резервен вариант, т.е. вариант 1 – музиката, вариант 2 – музиката, вариант 3 – евентуално. Не, 3 няма да има. Да. Казвам, че музиката е изцяло. Иштар казва за теб, че ти си съчетани от различни таланти. Кое е твое качество най-ново си харесваш накратко? Кое качество си харесва? Мое качество. Или кое ти дава преднина пред останалите участници? Хайде така да го кажа. Ти си учила оперно пеенето. Това може би, но макар че операта е доста различен стил, съвсем различна постановка, но ако хората мислят, че това ми дава преднина, нека така да смятат. Екатерина, благодарим ти. Нека отново повторим. За първи път крос битки менторите ще могат да определят те кой техен участник да се изправи срещу останалите. Ще бъде изключително непредвидимо, интересно и динамично. Затова неделя треньора на Екатерина определя, всъщност Гледаната определи като много категоричен участник. Така че да, ще видим какво ще се случи в неделя. Всички пред екраните с притаен дъх.